Здравейте, на 26 октомври с Култура БГ. Честито на всички, които празнуват днешният празник. Започваме с най-големия фестивал за анимация за възрастни, който ще се проведе, знаете, в Френския град Анеси. Част от програмата ще можем да гледаме в Дома на киното в София на 28-ми същия месец, Международният ден на анимацията. Весела Данчева вече е при нас, за да ни разкаже повече, а разговорът с нея започва след малко, но добре дошла във всеки случай. Здравейте. След това в студиото очакваме и световно известния кипърски писател Андонис Георгио и преводачката Морена Алексиева, които представят книгата «Дъхът на ближните» с турне в България е тя. Ще говорим и за предишните му издания на български. На финал от Златина Толева ще научим повече за имерсивният спектакъл «Бял лист», който се играе в подкрепа на жените жертви на домашно насилие. Сега обаче се насочваме към Александра Гюзелева. Здравей, Жани! Здравей, Дими. Първо, преди всичко, честит имен ден, да си здрав и много щастлив, хубав празник ти желая. Но, за какво ще говорим днес? Много приятно ще говорим. Ще говорим за поезия. Аз се намирам в Националната библиотека. Тук, тази вечер от 18.30, предстои представяне на книга на Едвин Сугарев, посветена на творчеството на Борис Христов. Както казва Едвин Сугарев, изоставих всичките си умения за тази книга на историк на литературата и писах както един поет чете поета. Но спирам да го цитирам, очаквам малко по-късно да поговорим за Борис Христов, за книгата също така тук в Оето, където ще бъде и представенето от 18.30 днес. Благодаря ти. И така, Международният ден на анимацията, отбелязваме с прожекции в Дома на киното след други ден, след броени дни. Да, Весела Данчева, режисьорка, продуцентка на анимационни филми, аниматор с много голям опит е тук при нас, която в крайна сметка и ще доведе едни много важни гости в България. Да. Кои са те? Ами, всъщност ние от миналата година си партнираме с фестивала в Анеси и аз организирам една такава мъничка образователна програма. Френският продуцент Оливие Катрин идва тук и за 5 дни работи с селектирани 6 български проекта, анимационни в развитие. И един от тях получава така, тя е символична награда, но все пак е жест, покана, безплатна акредитация да посети фестивала в Анеси, който се случва юни месец. И тази година ще стартираме този уъркшоп и тази инициатива с две прожекции, които са така емблематични за този фестивал. Едната е селекция от кратки филми, които не са с детска насоченост. Нека да видим и анимация, която, нали, не е само за деца. Това е така избрано от фестивала в Анеси. 13 филма от 11 различни държави. Идват всъщност и създателите на тази курирана програма и селекционери от фестивала Себастиан Сперер и Гала Фрекон, които ще са с нас в събота. Ще направим една дискусия с всички хора, които, нали, присъстват на прожекцията. Да. И така, ще отбележим празника. Много интересно, защото това са наистина едни от върховете на анимацията днес, от една страна. От друга, наистина са толкова редки възможностите да гледаме анимация, както толкова често сме си говорили. Да, така е. Трябва да ги зачестим. Точно така е. Също така и да се свири часовника. Какво се случва с анимацията, ето и за възрастни в момента? Те са общо колко бяха? 13 филма. 13 кратки, кратки филмчета от 8.30 в дума на киното. Ми какво се случва? Анимацията, тя е така много нишово кино изкуство, но не ужасно голям брой хора в света се занимават с независимо анимационно кино, но пак, когато си на един голям фестивал, можеш да гледаш много разнообразни различни филми. Анимацията е... страхотна, работа. Да. Велика работа, особено анимацията за възрастни е така не просто жанрово много важна, но тя дава един съвсем друг поглед въобще като изкуство. Еми ти знаеш, тя е способна, анимацията е способна да синтезира посланията и подобно, нали, на поезията, да се занимава с много така наболели и директни теми. Точно така, и това е една
метафорична гледна точка към заобикалящия ни свят. Точно така. То е много повече чисто изкуство, дори можем да кажем. Да, да. Отколкото всяко друго в киното. Прекрасно е това, което се случва, че ще има такива гости, те горките в навечерието на изборите. Идват, ама сега какво да правим? Не, той е международния ден, не се съобразява с българските избори, празници и непразници. Да си кажем някои думи за какво се случва пък в българската анимация. Също, защото това е една възможност. Ние отбелязваме международния ден на анимацията, но в крайна сметка ние сме насочени към нашата реалност, която сега, не мога да я нарека тъжна, не мога да я нарека и весела. Не, защо? В смисъл, че много ние имаме много добра и стара традиция в независимото анимационно кино. И в момента се правят, може би всяка година се произвеждат около 10 късометражни анимационни филми, 10-15, нека да кажем. Тази година имахме филм, който попадна, не съвсем в официалната селекция, но в една селекция, наречена In Perspectives, на фестивала в Анеси. Това е филма Обезличаване на Спартак Йорданов. Ние като продуцентска къща Компот Колектив имаме един кратък филм Следа, който обикаля по фестивали, печели награди. Тоест има... Има раздвижване. Също така, очакваме раздвижване с тия пусти пари за кино, които, нали, се увеличават, пък нещо не се освояват. Знаем, там драмите са много сериозни, но това ще се отрази 100% и на количеството анимационни филми, надяваме се, защото то няма как иначе да има качествени подобрения, точно ако няма така количество. Да. Анимацията се прави главно така... от желание и хъс, разбира се, и талант, и познание, но тя е толкова трудоемка, че отнема за тези кратки филми, които ние правиме, спокойно 2 години. Еми толкова. Въобще киното знаем е скъпо и трудоемко удоволствие. Точно така. Което обаче изключително много си заслужава. Казахме някои думи за българската анимация в света. Какво се случва от твоята гледна точка, защото вие обикаляте къде ли не, срещате се с много колеги. Да, аз гледам да хода на няколко така международни фестивала в годината. Ами то е много динамична тази сцена и всъщност всяка година дори фестивалите, нали, те си остават на същата дата. Какво е ново? Нова е програмата, нови са филмите. И примерно тази година на големия фестивал във Франция, фестивала Анеси, имаше така силно българско присъствие в лицето на Теодор Ушев, който направи една страхотна ретроспективна изложба на неговата работа. И така беше. С гордост обикаляхме из това градче. Нали? Следяхме с голям интерес. То наистина беше много красиво това, което наистина това много, много интересна и така голяма, масивна изложба. Точно така. В Международния ден на анимацията, разбира се, има и повод да се замислим за началото на анимацията, за историчността на анимацията. Ами да, той всъщност този Международен ден на анимацията е 28 октомври, не случайно. На тази дата, преди много години, дори 3 години преди братята Люмиер да направят първия си кинопоказ, се показва във Франция, нали, се показва така първия анимационен прототип или оптичен театър на Емил Рейно. И по-късно асоциацията, международната асоциация, която анимационна асоциация, която се нарича АСИФА, тя решава да закове, да отбележи този ден и той се празнува с различни събития и прожекция по цял свят, общо взето. Отново французите са в центъра. Да, така се. Ами добре, нещо да пропускаме, което предстои извън събитието в събота? Ами всъщност в събота в Дома на киното ние сме подготвили 2 прожекции. Едната е пълнометражен анимационен филм, който за първи път ще се покаже в България. Преходът на... Той е в колаборация с Френския културен институт и то е една много интересна история, която засяга актуални теми за бежанци, т.е. едни 2 брат и сестра, тинейджери, бягат от властите на своята страна, която е измислена, но източноевропейска държава. И освен тази реалност, филма сюжетно е преплетен и леко в така
в приказния наратив, т.е. малко като Хензел и Гретел, които са изгубени в гората. Това е също много интересен филм, направен е в техниката живопис под камера. Той ще е от 6.30 и от 8.30 имаме селекцията от филми да. От фестивала Фанеси. Предполагам, ти си ги гледала всичките. Да. Няколко думи за тях, чисто като сюжетни посоки да подготвим бъдещите зрители. Тя затова така с едно по-емблематично име е. Да, ама не, то на български няма да звучи така. Да, не, според мен е непреведимо, но общо взето всичките филми изпадаш, нали, в този... Еми, казваш, то е едно удивление. Какво точно става? Така, да, това е удивление. Форма на удивление с по-нецензурни думи. Да, за какво става? За какво? Какво по дяволите? За какво, какво става по дяволите, въпрос? Да. Има филми, които са страшно смешни, хумористични. Просто филмите стигат така... повече ходят на ръба, да кажем. Нали? Не са в традиционните сюжетни наративи, но наистина тази съвкупност от 13 филма си е преживяване. Да. Да. Еми, ще е много интересно за всеки, който обича анимацията. Наистина пък на голям екран да колко се види, е хубаво. Точно така. Това е, разликата е голям. На времето точно в дома на киното имаше страхотни прегледи на анимацията, които с голямо надявам се тези ходихме. Инициативи да зачестят, за да може широката публика да има достъп. То това е всъщност. Просто е въпрос да се осигури достъп до качествено анимационно съдържание. Ами, както се казва, честит празник в аванс. Да, мерси. И ще се видим в дома на киното в събота. Мерси много. Сега се връщаме при Александър Гюзелева. Какво друго, което разбрахте, ще ни срещне с Едвин Сугарев. Дими, заедно сме с Едвин Сугарев. Предстои от 18.30 представянето на книгата «Вик в тишината», посветена на творчеството на Борис Христов. Книгата вече е сред своите читатели, но на добър час тази вечер на срещата с публиката. Благодаря и добър ден на всички ваши зрители. Ще ви цитирам. В книгата споделяте, че дълго сте се колебаели дали към всичко написано до сега да добавите и своята гледна точка. Защо? Какво ви спираше? И да. Първо, защото твърде много е писано за Борис Христов. Второ, защото летвата, която се вдига с двете монографии на професор Иван Станков, е твърде висока. Но това, което ме стимулира да напиша тази книга, е възможността за друг различен прочит на Борис Христов, прочит на поет от поета. Може би, тъй като поетически да. Занаят изостря сетивата за някои детайли, които критическото ухо не е способно да долови. Освен това, развърза ръцете на писащия с много по-свободен асоциативен прочит. С много по-свободно обораване с словото, с използването дори на поетически ефекти вътре, с есеистично разглеждане на различни детайли от поетичното творчество и така нататък. Така че това ме стимулира преди всичко, а разбира се, това са дребни подробности. Основният стимул беше самия Борис Христов, който аз считам за свой учител на поезия и кураж. И приятелството ми с него е, може би, най-важният фактор, който си личи в написването на книгата. Пишеки тази книга, доколкото разбрах пред 2020, миналата година сте да. Основно сте я писали. Сигурно сте се връщали, няма как да не сте преосмислили първите големи стихове на Борис Христов. Онова време. Как се четат тези стихове днес? Мисля, че днес се четат в много по-широк контекст, отколкото се четяха тогава. Но пък тогавашният прочит беше свързан с нещо друго, много важно за всички нас, които започвахме да пишем по това време. Тези стихове ни показваха как има друг начин да се мисли, друг начин да се чувства света, друг начин да бъде изразяван. Начин, който е абсолютно свободен от всякакви клишета и който на практика представлява и един бунт срещу литературното статукво на това време. Така че за нас това беше изключително важен пример. Трябва да призная, примерно, че втората стихосбирка на Борис Христов я приписах цялата ред по ред, тъй като не можех да си я купя от книжарницата. А първата, грях на грях, направо я откраднах от Софийска библиотека и с удоволствие платих петорния размер на цената. Просто признат грях, половин грях, както се казва, но става дума за книга.
правите паралел между самотата и свободата, свързвайки, препращайки към друга ваша книга, пък посветена на Вотимски. Какво е измерението на самотата и на свободата при Борис Христов? Те са свързани, тъй като контекстът в който той поставя понятието свобода, предполага, че автентичният човек е свободен. Той беше точно автентичен човек. Може би това е най-силният фактор за въздействието на неговата поезия. Същевременно обаче свободният човек е сам. Той никога не може да се приспособи към мейнстрима, към кълъпите на социалната принуда, към масовото живеене, ако щете. И свободата се плаща. Винаги се плаща и най-често цената е именно самотата. Какъв е човека в поезията на Борис Христов? Сега, ако говорим за човека, трябва да видите, че в цялото му творчество има една такава едно пристрастие към хората от маргиналните пространства на обществото. Към тези, които са отхвърлени, към тези, които са лишени от връзка с другите, към тези, които нямат перспектива за в бъдеще. В този смисъл неговият човек най-често е самотникът. Най-често е този, който сяда винаги в края на масата. Този, който лови мухите и ги пуска, докато другите говорят за изкуство и така нататък. И същевременно той е човека, който не се прекланя. Който никога няма да се моли за нищо. Който преживява в себе си противоречията, които засягат всички, но всички гледат да ги забравят, някакси да се укрият в така стандартите на битието, докато той предоставя своята душа за сблъсък на тези конфликти. И в този смисъл човекът на Борис Христов е човек, който осмисля екзистенциалните проблеми пред битието. Вътрешните противоречия, ограниченията пред човека, ограничения, базиращи се дори само на това, че човек е смъртен. Необходимостта човек да надскочи самия себе си и да се опитва да го прави въпреки всички удари, които получава. Необходимостта от думите тук, хващам се за тази дума и ще цитирам от книгата ви. Поезията е възможна само в един момент, когато устата има какво да каже на сърцето. Какво е мълчанието на Борис Христов? В неговите стихове ще срещнете израза за това, че реката продължава направо от сърцето. Просто го преразказвам, не го цитирам точно, разбира се, но когато тази близост се изгуби, когато се появи някаква дистанция между реката, която пише стиховете, и сърцето, тогава поезията изчезва. В този смисъл той тълкува и собствения си отказ, между впрочем, от поезия. Той се отказа да пише поезия демонстративно, декларативно с поемата «Честен кръст», точно в момента, в който беше на върха на своята слава. Но това е, разбира се, само едната страна на нещата. Всъщност това, което го принуди да се откаже по този начин от поезията, беше самия литературен живот. Тези боричкания на поетическата сцена, този публичен израз на това да бъдеш творец, който му беше до голяма степен противен и който според мен е реалната причина да се дръпне въобще от всякакъв публичен живот и да разчита единствено на книгите, които продължи да пише след това. Да поговорим за тях и за творчеството на Борис Христов в последните две десетилетия, за книгите му «Каменна книга», «Книга на мълчанието», «Спомени за хора, камъни и риби». Значи, «Каменната книга», «Книгата на мълчанието» и «Книга на заглавията» – това е една тритомно издание, което общо се нарича «Митографии». Всъщност то комбинира неговия опит в фотографията, по-специално в микрофотографията даже, и начина да се намери адекват в словото на всичките тези неща, които текстовете там също са стихотворения, въпреки всичко казано. Между впрочем, в «Смъртни петна», една от неговите повести също има стихотворения от много различен тип. Това са около 100 тристишия.
Иначе спомени за Хора, камъни и риби, това е последната му повест. Тя е написана в проза, но инструментариума, чрез който се въздейства в тях, е също поетичен. Това е, между другото, и основанието да я разглеждам също в тази книга, както впрочем и повечето фигури в неговата поезия, екзистенциалните проблеми, които са свързани с нея, отношението към Бога, отношението към смъртта. Въобще вечните теми, които съществуват в всяка сериозна поезия. Тази вечер ще дадете думата на Силвия Чолева и на Владимир Левчев. Тях сте предоставили думата да представят книгата. Аз смятам, че и двамата изпитват пиетет към творчеството на Борис Христов и са подходящи за тази цел. Плюс това и двамата са поети. И някак си това ще бъде една вечер, която е много повече свързана с поезията, отколкото с критическото мислене. Отворена ли е поканата за зрители? Поканата е отворена, зрители? Разбира се, за всички, които обичат Борис Христов. Ще прозвучат и негови стихове. Ще можем да разговаряме за него, така че всеки, който желая, днес от 6:30, заповяда в Народната библиотека. Много ви благодаря за тази среща. Благодаря. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Ние сме вече в студиото, за да говорим за едни прекрасни книги с един изключително талантлив автор. Представяме книгите «Дъхът на ближните» и албум с истории на Андонис Георгиев, който е при нас. Добре дошъл. В прекрасна компания на Арена Ирена Алексиева, неговата преводачка, и с симултантния превод на Кристиян Янакиев, на когото също благодарим. Така, започваме с тези книги. Аз признавам си, съм прочел «Дъхът на ближните» и съм по средата на втората. Просто не успях да смогна с всичко, но за нея, така или иначе, на вас ви предстои едно сериозно литературно турне в България. Преди да говорим за вашите книги, да поговорим за българската публика. Какво очаквате от нея от тази среща? Това, разбира се, винаги много приятно, когато автора се среща. Хеле пък с една различна публика, нищо, че е съседска и приятелска. Първо искам да благодаря за поканата. Искам да благодаря и на издателите за тази възможност да се намирам тук и да се срещна, както и вие казахте, с българската публика. Когато архисаме да фразваме да библия, иха панта тина пория, пос борун на гинун аподекта по еднан кинон, то пио да гнорижи Исус в Кипро. Когато започнаха да превеждат книгите ми, винаги се питах как биха били посрещнати от една публика, която не познава кипърските въпроси и теми. Това са истории, които са много лични и може би до някъде и локални. Как биха те докоснали една нова публика? Και νομίζω κατάλαβα κάτι το οποίο δεν είναι κάτι καινούργιο, ότι η εντοπιότητα δεν ενοχλεί να γίνει κάτι οικουμενικό. И мисля, че осъзнах нещо, което не е нищо ново всъщност, че локалността понякога е и всеобща и общочовешка. Έτσι θα ήθελα, θα ήταν ωραίο αν με το κοινό που έχει διαβάσει το βιβλίο μπορέσω να ακούσω πώς ένιωσαν οι ίδιοι. Бих се радвал да поговоря с хората, които са прочели книгата ми, да разбера как се почувствали. Αν τους θύμισαν κάποιες ιστορίες δικές τους. Ако им е напомнило техни лични преживявания. Και κυρίως πώς οι ίδιοι μπορούν να συνδεθούμε αυτό το βιβλίο. И главно как те самите свързват себе си с книгите ми. Κάτι που είναι το ζητούμενο για όποιον γράφει, να μπορέσει να υπάρχει μια σύνδεση με τους αναγνώστες. В крайна сметка това е и целта на всеки писател, да се свържи с читателите си. Ето, аз съм един от вашите читатели, така че имате конкретна връзка. И веднага ви казвам, че тази локалност е прелесна, в която аз въобще не се чувствам непринадлежен към тази среда. Аз абсолютно мога да разкажа подобни случаи, които не са описани, естествено, толкова талантливи, но които са се случвали. Така че, що се отнася до България и българския читател, не мисля, че ще има никаква разлика или несъпричастие към съдбата на тези герои, които ние виждаме всеки ден около нас, независимо дали са в Кипър, дали са в Солун, дали са в Софи или в Троян, където тази вечер ще представяте вашите книги. И наистина е много интересна тази стилистика. Разкажете за стила, в който вие пишете, защото той веднага прави впечатление.
Εννοείται, φαντάζομαι, για τη γραφή. Είμαστε предвид за стилистиката и стила ми написане, предполагам. Точно така, стила ми написане и начина на езика, с която после ще си говорим с вашата преводачка, защото тя е много интересна диалектна форма. Είναι пара πολύ ενδιαφέρουσα форма, пара πολύ άμεση. Σίγουρα αυτά τα βιβλία δεν γραφτήκαν επί τούτου για να γίνει κάποιος πειραματισμός. Със сигурност тези книги не са написани с цел да се експериментира. Απλώς αρχίζοντας από το αλπού, που είναι το πρώτο το βιβλίο. Просто когато започнах с албума на историите, което е първата ми книга. Тези истории могат да фигитуват само с този начин, то синехес. Почувствах, че тези истории могат да бъдат разказани единствено по този начин, без препинателни знаци. Нещо, което понякога може да измори читателя, но не е това целта ми. Аз мисля, че това има да кажа, че тези истории, които са паромни, не имат някакъв тълз. Мисля, че е свързано с факта, че тези истории, които си приличат, нямат край. Επίσης το αλπούμι ήταν αναγκαίο να μπουν και κάποιες φωτογραφίες, καθότι αυτό... Също така се наложи в албума с истории да включим някои снимки. И παραθέματα από άλλες... Цитати. Από άλλα βιβλία. От други книги. Από ποιήσει, συνταγές. Или от поеми, някои рецепти, от откъси, от вестници. Διότι κατά κάποιον τρόπο ένιωθα ότι μόνο έτσι μπορούσε να αποδοθεί τόσο η ιστορία της Κύπρου, αλλά και η σύγχρονη. Осъзнах, че само по този начин можем да изразим, темите, свързани с Кипър, но и темите, свързани с съвремието ни. Και επειδή, όπως πολλές φορές μου λένε και φίλοι, και εγώ σαν άτομο έχω αυτή την τάση εισαγωγικά να πετάγω από το ένα θέμα στο άλλο. Понеже много често и приятелите ми казват, и това е така моя лична тенденция, която имам в общуването си, да сменям темите постоянно. Νομίζω ότι αυτό το ύφος έχει μπει και στις δικές μου ιστορίες. Мисля, че този стил на общуване и изразяване влезе, е използван в моите книги. Υπάρχει και προετοιμασία πριν αυτό το βιβλίο εκδοθεί. Δηλαδή αυτό το που φαίνεται κάπως αυθόρμητο, δεν είναι τόσο αυθόρμητο. Все пак има изключително много работа и проучване преди да напиша самата книга, въпреки че стила изглежда, че е спонтанен. Много интересно. Прехвърлям към вашата отговорност, защото това в крайна сметка е според мен изключително трудно за превеждане. Да, трудно е, особено в албум с истории. Имаше откъси от народни песни, от поговорки, от неща написани в рима, които трябваше да се предадат. Освен това и двете книги, повече албума, по-малко сборника с разкази, са написани в голямата си част на кипърски диалект. Което има... Което и дъхът на ближните, да, така. Да. Има своето значение за чувството, което иска да предаде автора и представлява особено предизвикателство при превода, защото очевидно не мога да го преведа с диалект. Проблема не е в разбирането, защото аз прекрасно разбирам кипърския диалект. Проблема е да намеря онова ниво на български език, което да отговори на нуждите на съответната ни отказ, разказ и така. Но беше една изключително приятна работа. И надявам се, че резултатът е добър. Абсолютно е добър, изключително. Това е, човек веднага прекосява книгата и абсолютно разбира какво казва автора на собствения си език. На български изглежда абсолютно... Това беше и целта. Да, като мелодика, някак си това отзема. Това е толкова сложна задача. Че няма... Наистина, наистина, да. Няма на къде. Поздравления, наистина. Сега той... Авторът, все едно го няма в студиото, говори за това, че отразява кипърския начин на живот. Но не знам от ваша гледна точка, както и аз като читател, като че ли по-скоро не кипърския начин на живот, а човека е в центъра на този разказ. То, да, центъра със сигурност е човека. И нещо, което отличава Андонис в писането му, е, че той е изключително наблюдателен и много чувствителен към неща, които много често останалите хора просто подминаваме. Точно така. И специално в разказите това се усеща много силно. И когато човек прочете, види героите в неговите разкази, си дава сметка, че ние сме виждали такива хора, както и вие казахте. Те са около нас. Но просто нямаме не се замисляме, за тях. Да, не сме се замислили каква е съдбата им. И заради това книгите са му изключително универсални, въпреки че
Особено албума е една микрография на Кипър и хората, които биха искали да познават повече тази страна извън туристическия продукт, който тя предлага, ако я прочитат, наистина ще знаят повече за Кипър. Точно така е. Аз много искам да узная повече за Кипър. Трябва да стигна до него, разбира се, което е проблем. Но, точно от вашата преводачка, господин Георги, продължаваме. За човека. Какво в човека ви интересува? И според мен, читателя, който хване вашата книга, веднага ще разбере за тези хора. Те са на пръв поглед обикновени, но някак си точно това ги прави необикновени. Апрос преди на пандисос авто, трябва да покажа την метафраза. Само преди да отговоря на това, искам да спомена нещо за превода. Метафраза е една втори сиграфия. Имам чувството, че превода на една книга е едно второ написване. И логон до библиума аркетус метафрастес. И след като срещнах много преводачи, след като написах книгата, осъзнах колко трудно е това начинание да изразиш посланието на книгата в друга страна, без да се изгуби стила на писателя. И сътрудничеството ми с Ирена беше много добро. И това го усетих още от самото начало с някои въпроси, които тя ми зададе и разбрах, че ще го напише още по-добре дори от мен. И искам и да й благодаря за това. Мисля, че това, което ме интересува, е да наблюдавам хората около себе си. Интересувам се от това, което казахте, от всекидневния човек. От човека, който може би не осъзнаваме много често, че имат своите проблеми и своя подвиг, героичен в кавички, който може би няма да бъде документиран никога в някоя история. Че има своите битки, като битката на термопилите, когато е трябвало да защитят земята си, спартанците, идват от своя особена семейна локална среда, от местата, в които аз съм отгледан. Искам да наблюдавам тези хора и наблюдавайки ги тях, наблюдавам и себе си. Интересувам се и от хората, които стигат до своите граници, които си проличават както техните силни страни, така и техните слабости. Всичко това, разбира се, не се става по план, просто се случва. Научен съм да наблюдавам и се интересувам от някои детайли от живота на хората. Може да е една фраза, един поглед, един отказ от вестник. И това са неща, които искам да въплатя вече литературно в произведенията си. И успявате. Което е най-важното. Пълнята си мандикоте. Да, преди да свърши нашия прекрасен разговор, но времето тече неумолимо, да разкажете вие къде предстои Андонис да посети в нашата скъпа родина. Тази вечер ще бъдем в Троян, в Серяковата къща, в 5:30. Утре сме в 6:30 в Столична библиотека. В неделя в 18:30 сме в Пловдив в Бибоп кафе. И в понеделник сме в Стара Загора и сега забравих на кое точно място, но който се интересува, има си програма. Има на ICU, на сайта, ще може да види цялата ни програма. Точно така. Много благодаря за този разговор. Поздравления за вашата работа. И много интересни срещи с читателите. Благодарим. Паракало, разбира се, но тази вечер на сцената на Зала България ще излезе немският диригент Кристоф Ешенбах, който гостува на Софийската филхармония за втори път в програмата, е включил увертюрата Егмонт и симфония номер 7 от Бетовен за концерта за виолончело от Шумен. Солист на вечерта е Клаудио Бохоркис. Той е един от учениците на Херберт фон Караян. Известен е с дълбочината на своите интерпретации и с харизматичното си излъчване на сцената. Кристоф Ешенбах споделя, че личната му кариера, както на диригент, така и на пианист, отдавна вече не е приоритет. Най-голямото му желание е да предаде опита и отношението си на следващите поколения.
При гостуването си през 2021 година оставя публиката безмълвна и обещава да се върне отново. За него музиката е чудо, което има способността да преобразява човешкия живот и да дава още една гледна точка. Според мен е изключително важно всеки музикант като мен, който се занимава с музика повече от половин век, да предава ученията си на следващите поколения. Важно е да им бъдат посочвани ключовите и истински важните неща, когато става дума за музициране. За мен е удоволствие да работя с млади изпълнители, защото винаги има симбиоза между нас. Именно такъв е и Клаудио Бухоркес, когато днес ще излезем на една сцена. Въпреки че е доста млад, е обещаващ музикант. Всеки разговор помежду ни е специален. За мен е удоволствие да имам възможността да бъда на тази сцена пред българската публика. Вълнувам се, защото произведението, което ще изпълним, е едно от най-красивите на Шуман, според мен. Докосвам е и обичам да го изпълнявам. Чест е да бъда на една сцена с маестро Ешенбах, тъй като се познаваме вече повече от 20 години. За това време успяхме да създадем не само устойчиви работни взаимоотношения, а и силно приятелство. Той е като ментор за мен и енергията му винаги ме зарежда. Щастлив съм да бъда на една сцена с него. Музиката има особена сила. Достига до човешките емоции още от първата секунда. Има специфично влияние върху нас, което до ден днешен не спира да ме изумява. Тя просто говори с нас и така говорим и по-лесно помежду ни. Има нещо вълшебно в произведенията на великите композитори, като Шуман, например. Независимо колко пъти дирижирам концерти с неговата музика, той винаги звучи различно. Това прави работата ни специална и винаги интересна. Вече се посвещаваме на имерсивният спектакъл «Бял лист», който предстои на 28 и 29 октомври в подкрепа на жените, жертви на домашно насилие. Златина Толева е при нас. Добре дошла. Здравейте. Да започнем от това, що е той имерсивен спектакъл за нашите зрители, разбира се. Да. Имерсивен означава потапящ директно в действието си. Какво значи това? Че публиката не стои удобно настанена в кресла и да гледа нещо, което се случва на сцената, а участва активно, като се среща лично с артистите. Вие като един от основател на сетивния, на сетивния театър. Да. Директната среща с артистите и бял лист, нали, вече към конкретиката да отидем на самия проект, на самия спектакъл. Бял лист е един социално-артистичен проект в програмата на Театър на Сетивата София, който се реализира в сътрудничество с Фундация Импрув, които подкрепят жени, преживели домашно насилие. И той е така един доста дългосрочен проект, който започна с това, че правихме различни творчески обучения с групата на жените Survivors. Това са така наречените жени, които вече са се отделили от токсичната връзка и започва да изграждат нови връзки в своя живот от начало извън така наречената насилствена връзка. И с тези жени се занимавахме с методите на сетивния театър, танца и документалния театър. И този спектакъл е вече финален резултат на тази творческа работа, която имахме общо с тях. Можем ли да го доближим до документалния театър и неговите принципи? Не е свързан толкова много с документалния театър. Няма лични истории. Няма лични истории. Не се занимаваме с историята на насилието. По-скоро наистина отваряме бял лист пред съзнанието да пренапише своята история, да мечтае, да отиде в някаква друга роля. Всъщност опитваме се да излезнем отвъд ролите на жертвата и на насилника. Какво означава това, що се отнася до визуалния крайен резултат? Визуалният крайен, той не е толкова... Да, има разбира се, да е визуални елементи. Да, има визуални елементи, но в този спектакъл «Бял лист» работим с различни архетипи, с различни роли, в които самите ние влизаме като
в позицията си на жени, например. Да, да и, и то, или и то на мъже, защото и мъже ще има. Не? Мъже също ще има, да. Той е отворен, разбира се, и за мъже, и за жени, но е, че самите участнички, актрисите, са 8 жени, всъщност. Да. Участват в спектакъла. Каква е, разбира се, то е ясно каква е крайната цел на една подобна идея и на един подобен проект, но в крайна сметка тази социална ангажираност, която вие правите с този проект, какви отражения смятате, че може да допринесе, нали, точно за премахването на токсичната среда, която ни заобикаля всички, няма какво да се лъжим. Ние, за съжаление, почти не познаваме хора, които под една или друга форма не са преминали през подобни отношения. Така, за съжаление. Това, което се надяваме да има като ефект този спектакъл, е да разшири съзнанието малко, да даде пространство и за прошка, и за излизане от обичайните модели, в които ежедневно влизаме. Малко да се видим в някаква различна роля. Така че той отваря наистина пространство да се случим наново. Да се случим наново. Той има и много важна терапевтична насоченост, целият този процес, който сте създали. Специално за жените беше много важен този процес на творчески ретрити, обучения, които правихме. Примерно те даваха такава обратна връзка, че с методите на танца, тъй като ние в екипа имаме Катина Дишков, която е танцор в сферата на съвременния танц. И те казваха, че им е много важно отново да започнат да се движат, че са загубили ритъма на тялото си. Изобщо също така сетивния театър, това доверие да се оставиш да бъдеш воден, да бъдеш докосван, изобщо сетивата ти да се отключат отново и по този начин да се влиза в интеракция с другите, беше много ценно и важно. Ние, нашите зрители гледат от миналия път, когато гостувахте всъщност тези видеа, да. Това наистина изключително впечатляващо присъствие междублоково. Да, те са съвсем различни такива проекти. Този, който се вижда, е за изкуство в градска среда. Но всъщност ние изнасяме изкуството по улиците и искаме да премахнем тази граница между живота и изкуството. И да има повече поезия в ежедневието на хората също така. Ох, колко хубаво би било и подсъзнанието това, защото тук вие директно удрете в подсъзнанието с тия кадри. Да, разбира се. И всеки си представя каквото намери за добре. Да ни разкажете и за следващите проекти, този 28-ми. Добре, първо на бял лист. След тези дни ще има ли други изпълнения? Бял лист ще се играе на още 2 дати през ноември, на 4 и на 5 ноември в културния дом на Красно село. След това продължаваме пак в същото пространство в Красно село с един нов спектакъл Металично, който е по-сценографски и така визуален проект наистина. А също до края на годината все още имаме и Неотопия, който е големия инициативен проект за тази година в Университета по архитектура, строителство и геодезия. Чудесно място. Еми, открийте малко, открехнете малко гозбата, която сте подготвили с следващия спектакъл. За Металично? Да. Металично е проект, който изследва границите. Границите между колективното и индивидуалното, между вън и вътре. И доколко можем да се свързваме един с друг наистина на някакво металично ниво. И всъщност дали металичното не се оказва много близко до нас. Там работим, направихме конкурс за сценографии. И всъщност ще направим спектакъл, в който по-скоро средата, сценографията и костюма създават интеракцията. Така, опитваме се обратно да подходим този път. Не толкова сценографията да обслужва по някакъв начин сцените, а обратно. А конкурсът е насочен към студенти или към вече... Конкурсът беше насочен, ние сме ги избрали. Да, той беше насочен и към млади дебютиращи сценографии, така и към такива, които вече работят професионално в сферата. Имаме 5 различни сценографии, с които ще точно тази седмица, спектакъл. Тази седмица започваме да работим. Много интересно, каква е обратната ви връзка с хората, които преминават
през вашите спектакли? Защото наричам го преминават, защото е нещо такова. Те буквално преминават. Да, защото не е класическа зрителска аудитория. Ние имаме писмена обратна връзка накрая на всеки спектакъл, тъй като не нямаме аплодисменти, които да получаваме всички като екип. Хората са много благодарни от това, че имат възможност да се свържат със себе си, да се срещнат също понякога и с някои страхове, тъй като ние често работим в пълен мрак или с затворени очи. Но това усещане за някаква съкровенна среща, за безвремие, за доверие между човешки същества, които не се виждат, не се познават, може би никога повече няма да се срещнат. Това създава едно особено чувство за близост и за доверие в света. Да, защото ние много често говорим, добре, разбира се, за връзките между хората, мечтаем си да получим любов, някакви такива социални дивиденти покрай любовта, но като че ли за страховете по-не сме склонни. То е нормално, това е част от общата терапия на обществата. За страховете не ги формулираме, не смеем да ги изкажем. Това е много голям проблем. И ми страховете ги потулваме. Да. То си има други сфери, които така директно таргетират страховете, но така или иначе сетивният театър е вид изкуство, което те подканва да излезнеш извън зоната си на комфорт. Но всъщност като излезнеш от това, което ти е обичайно, получаваш дара на откритието и на това да се разшириш самия ти. Така че хората наистина излизат много благодарни, докоснати и така замислени, свързани с техни спомени и с аспекти от тях, които нямат пространство в ежедневието да се проявят. И затова остава дълго време отпечатък този вид театър върху тях. Изключително интересно. Още веднъж казваме Бял лист на 28 и 29, нали, в Красно село, в културния дом. Да. Да, така че това е още един проект на добър час. Благодаря много. Сега продължаваме напред с един въпрос. Какво е лент арт и защо е толкова вълнуващ? И аз се надявам да разбера от следващия репортаж. Срещаме се с Вивия Ники, която е архитект и режисьор по образование на Варненския бряг. Развълнувани сме от срещата си с нея, след като видяхме фотографии на рисунката Евдоран Коак, будещи искрено възхищение. Ленд арт е изкуство, което възниква в края на 60-те години на миналия век в Америка. Заражда се като естествено продължение на движенията за екология. Представлява един нов начин хората да се изразят по екологичен начин, максимално екологичен, а също така и максимално некомерциален. Хората, които създават ленд арта в миналото, всъщност са против комерциализацията на изкуствата и търсят по-естествен начин за израз на по-душевно творчество тяхно, което е с така насоченост към екологията. Това лято за сега имам две творби и половина. Едната е в Доран Коак и беше изцяло така с каузата за природата, за опазване на околната среда и любовта между хората. Втората е на Камчия. Тя е посветена на мира и пак на любовта между хората, обаче и мира. Картината с гълъбчето е сътворена върху площ от над 25 000 квадратни метра на брега в Камчия. Вивия Ники споделя, че работи върху следващата си творба, но за сега я пази в тайна. Истината, че това е много трудоемко, никак не е лесно. И обикновено, ако човек не мащабира дадена скица, много трудно се получават нещата, защото лесно могат да се изкривят линии и така нататък. Но в един момент така ми се даде като естествено продължение в изкуството. Аз много години рисувам. И в един момент вече успявах да увеличавам скици, и в един момент това се сбъдна, стана осъществи се. Авторката участва в каузи, свързани с защитата на околната среда и борбата с замърсяването. Изключително много обичам морето и Варна обичам много. Като град много ми е така, лична ми е, приятна ми е. И определено исках
така ги усетих тези произведения. Те просто вече минаха границата на листи хартия, различни пана, които се слагат в изложбените зали, и преминаха, просто се разляха в природата. Мъчно ли ви е, когато те се отмиват с времето, от вятъра, от вълните, от хората? Да ви кажа честно, не, защото няма абсолютно вечно нещо. Нещата са преходни в материалния свят, в духовния може да има, но също тази преходност остава следи, тя също остава вечна. Това, че всичко е преходно, то също е вечност, един вид. Така че усещам, че словото, израза на дадено красиво произведение, на дадено слово, на нещо, в дори музика, е на момента и то остава следи, ако е добро, ако е хубаво, остава следи. Няма нужда да го съхраняваме 5 милиона години. То живее своя живот. Мечтая за обещаните духовни времена между хората. Това беше и идеята за последната картина на Камчия, Гълъба на мира. Тя беше посветена и на това, че много духовни водачи, свети, много святи личности са казвали, това е мисията на България, ние да даваме пример за мира на Балканите. И мечтите ми са свързани с мира, с приятелството, с тези неща, вътрешните, духовните неща между хората. И от Гълъба на мира към Квадрат 500. До 22 януари в Националната галерия Квадрат 500 може да бъде видяна арт-инсталацията «Розов облак» на визуалната артистка Рада Якова. С нея тя метафорично представя вътрешната, но и външна сила на жената. Вижте повече в следващите минути. Инсталацията, която ни събира, носи изключително силното име «Розов облак. Скритата мощ». Това е една инсталация за видимата и невидимата сила на жените. Като за нас тя има различни символики, с които сме напълнили този розов облак. Артистката Рада Якова е неговата създателка и някакси в процеса на работа с нея, разказвайки за нашата кауза, открихме колко много неща може тя да вплете в изкуството, което създаде за нас и за каузата на Improve. Като от една страна това е един облак, който изглежда изключително леко и ефирно, а всъщност е солиден и стоманен, което за нас е много хубава препратка към женската същност, която понякога подценяваме колко силна може да бъде една жена. Ще издам малко и за втората част от инсталацията, а именно една интимна розова стая. Казвам интимна, тя е много лична, защото е уловила десетки мигове, в които през изминалото лято жени заставаха пред четката на Рада Якова, потапяйки се в една много специална водена медитация. Всъщност всеки посетител на розовата стая, в този розов облак, може да преживее първо парче от облака в изключителна близост, в една много розова атмосфера и да се потопи в тази водена медитация. Създадохме я, защото е ясно, че за важните неща трябва много да се говори, но понякога като хора забравяме да се свържем сами със себе си, да си поговорим със себе си, кои са нашите нужди, кои са нашите сили, къде и с каква цена плащаме, когато допускаме нещо токсично пък в живота си. Това е един много красив процес, 15-минутен, който човек може да преживее, посещавайки тази част от инсталацията. Колкото по-сложна е една тема, толкова по-нужно е в нея да има изкуство, защото то създава преки пътища, заобикаля съпротивите, отваря разговора и го прави много по-личен за много по-кратко време. Това да доведеш близък на подобно преживяване и то да ви потопи в разговора за това какво ни е важно, какво сме ние, къде помагаме, коя е нашата кауза, кое ни носи сила и смисъл. Именно за това е изкуството. Изкуството има
изключително силни криле, на които да ни качи и някакси да ни издигне над бита. И аз съм много щастлива, че имаме възможност да го преживяваме всяка година. Розов облак завършва днешната ни среща, но вие не унивайте, утре ще бъдем отново заедно. Завършваме днешното ни предаване с музика от и на Мирослава Кацарова. Не забравяйте, че и утре започва Пловдив Джаз Фест. Приятен ден! Сини дълбоки потайни, къщите за Слънцето твърдо копито, сякаш се сипят прасито. Сянката, светлината,